Здравейте, аз съм Георг Йорданов, а вие слушате Автентичност. Подкастът, в който ще чуете автентични истории, които градят ценности, осъзнатост и отговорност. Здравейте, аз съм Георги. Това е подкаст Автентичност, епизод 47. Днес гост ми е доктор Тодор Кунчев, който е невролог. И също така ми го препоръча един от миналите гости на подкаста Слави, с който към момента още държим рекорда за най-дълъг епизод, 3 часа и половина. Както и ти си гостувал при него и вие направихте пък още по-дълъг епизод. Нека това да не бъде цел. Да, да. Но ако стане спонтанно, супер. Да, все пак имаш 4 часа зелена зоната и че малко ще ги надхвърлим. Току-що пусната, тъй че... А, значи... Поне 3 часа и половина. Да, да. Може... Ще бягам до колата и всичко е точно. Може да рискуваме там на четвъртия час да не ти сложат скоба. О, да. Да започнем от там. Ти как избра да се занимаваш? Защото казах, че си невролог. Ти как избра да се занимаваш с медицина? Ами, водехаме идеалистични принципи, които за жалост май поумират последните години. Беше ми най-интересно това, когато го изучавах в гимназията. И така реших, че трябва класически да следваш това, което те дърпа. Mm-hmm. И то до някъде беше общо заето добра идея, защото през цялото ми университетско учение бях много запален по това, което правя. Може би после работата беше това, което доста ме отблъсна от това, което съм избрал. Но общо взето, да, беше изцяло идеалистичен избор. Исках да зная повече за това, което толкова много ме интересуваше, докато учех. А то, кое беше? Тоест, ти си имал интерес към химия, биология или как сме устроени? Биологията най-вече и е съвсем логичен избор, когато това нещо те дърпа, да избереш медицината. Естествено, имаше го и момента, че е много яко да си доктор. И общо взето разбрах, че това е активна кампания на световно ниво, да има, как да кажа, да се изгражда профила на доктора като нещо, което човек иска да стане, за да има доктори. Това е една голяма част от целите на това да има медицински сериали, е да представиш лекаря като някаква звезда, която ти искаш да станеш. Просто защото, може би, в скоро време докторството ще е нещо, което няма да е чак толкова привлекателно. И на световно ниво докторите намаляват по обективни причини. Та, горе-долу и това е нещо, което ме подлъга да следвам медицината. Да, защото явно е доста изцежащо, доста зима и не... Да, общо взето е тежък живот и това, което се представя до някъде е вярно, но истината е, че взима твърде много. Да, ти каза, че идваш и от нощна смяна, че... Да, поспах малко. Готов съм за 4 часа. Готов си за... поне 4 часа, да. Трябва да бием рекорда с... Няма да се слагаме. Да. Да, едно от нещата е, че дежурството ти сигурно са много дълги. Да, стрес. Дължината не е толкова важна, важното е какво се случва. Но това, което разбираш след като започнеш да работиш, е, че тази идея, че си избраната най-добра професия, всъщност не се различава чак толкова много от всяка друга. И си в голямата група на обслужващия персонал и то в сфера, която не е много приятна за обслужване. Тъй, че може да звуча малко разочаровано и кисело за това, което правя, но мисля, че държа образа на доктора да не е нещо идеалистично, което да до голяма степен да изкривява образа на това, което всъщност е. Какво се случва реално? Да. Какви са трудностите на самата професия? Ами доста са. От една страна просто сме малко. Мисля, че не познавам болница в България, в която лекарите да са достатъчно. Както по финансови, така и по кадрови причини. И количеството работа се разпределя на твърде малко хора.
Това е един от проблемите. Разбира се, другия е, че самия характер на труда е такъв, че ти се занимаваш с хора и то не е просто с хора, както примерно един специалист по човешки ресурси, а с проблемите на хората. Някои от които, разбира се, ние не можем да решим. Човек идва с идеята, че ти си там, за да решиш проблемите му, всякакви. Включително социални и финансови, които ние, разбира се, няма как да оправим. Но... Освен да го прегледаш, мога надеш и пари. За... Понякога имам чувство, че това се очаква от мене, защото хората просто често имат нужда да си изплачат мъката. И те го правят, което помага, но и ние имаме някакви лимити, в които можем да помогнем. Особено в структурата, в която работим и времето, с което прекарваме с тях, което не е кой знае колко. Да, и този елемент на българската медицина е, че като цяло няма я превенцията, т.е. Има я определено. Това е едно от най-демотивиращите неща, че се срещаш с хора, с които трябва да се срещнеш преди доста време, за да си оптимално полезен. Идват хора в състояние, в което можеш да направиш твърде малко, а пак казвам, те идват с идеята да ги излекуваш, но те просто нямат общата представа на какъв етап от заболяването си са, защо са стигнали до там и какво е могло да се направи, за да не се стигне до там. Тоест те просто идват при теб и очакват да ги излекуваш, но истината е, че нещата са на доста по-късен етап, отколкото би трябвало да бъдат. Разбира се, има кампании и програми за превенция, но това, което се вижда на крайното ниво, т.е. ние като лекари, не е много обнадеждаващо, че тия неща работят. Че почва да се подобрява самия процес, че... Ами надявам се да е така. Сега аз нямам и чак толкова много опит, за да сравнявам десетилетия работа. Аз работя от 7 години. Но да, обществото е... Идват по-тежки случаи, отколкото би трябвало да бъдат на тази възраст, на която са. Да, и че и е можело да не се стигне до там, че... Именно, да. Че грижата като цяло за тялото и за организма е можело да бъде по-добра. Да, това, което се надявам, честно казано, е, че това се среща по-скоро при текущите възрастни хора. Да кажем днешни 60-70 и нагоре годишни, което не очаквам да се случи с по-младите. Нашето поколение, по-младите от нас, те имат по-голям интерес към здравето си и към профилактиката и към това да се поддържат здрави. Тъй, че се надявам бъдещите поколения лекари да не се сблъскват с тази картинка, която виждаме ние. Да, може би точно по-добра превенция ще намали случаите на заболяваемост. Тези хора не са имали достъп до информацията, която ние имаме. Не знам дали са имали интерес към нея или не, но определено тя в момента залива младите хора, което е добре. Става дума за спорт, за хранене и така нататък. Стига човек да прояви малко инициативност и малък интерес, има достъп до много ресурси, което е супер. Да, може в момента, ако искаш, може да разбереш толкова много неща и толкова много принципи. Именно, да. Стига да проявиш съвсем малко интерес, информацията пред тебе и те чака. А ти как избра неврологията да се насочиш? Ами по същия начин, по който избрах медицината, просто мозъка е нещо, което наистина много привлича със своята така неяснота, с нещата, които си още не знаем. Вярвам, че и ти го знаеш, усети го съвсем малко от разговора, който водихме допреди малко. Просто едно обективно е най-интересният орган в човешкото тяло и едно от малкото неща в медицината, което не сме стигнали кой знае докъде в разбирането му. Това ще се случва, разбира се, лека по лека. Ще отвори доста нови проблеми, доста нови етични въпроси, предполагам, но за момента една е голяма енигма, което е много привличащо като интерес към него и като желание да научиш повече. Да, а по принцип неврологията като специалност, тя занимава с мозъка и като цяло с нервната система, т.е. какво включва нервната система, мозъка и... Главният мозък, гръбначният мозък, който върви в гръбнака ни, който после се прехвърля в периферни нерви,
ние лекуваме всичко това като нещо, което хората не знаят, което до някъде не е чак толкова лошо, е, че ние сме общо взето хардуерните лекари на нервната система. Mm-hmm. Тоест ние се занимаваме с неща, които хората не мислят, че се занимаваме. Тоест неврологът е този, който лекува органичните проблеми на нервната система. Тоест да ги наречем структурни проблеми. С това са инсулти, инфекции, демиелинизиращи заболявания и така нататък. Но когато хората кажат, че искат да отидат на невролог, те обикновено отиват заради психологични проблеми. Нещо, с което ние по принцип не се занимаваме теоретично, но поради това голямо неразбирателство имаме огромна вълна от пациенти, които идват за това при нас. И искаме или не, знаем доста и в тази сфера и се опитваме да лекуваме. А то в тази сфера психиатрите ли се занимават? Психиатрите и психолозите, ако става дума за по-специфичен, по-лек проблем. Да, т.е. проблем, който няма нужда от медикаментозно лечение, да си е просто... Да, именно. Но това е разликата между психолозите и психиатрите. Докато невролозите стоят много странично от всичко това, но хората, истината е, че просто не обичат да ходят на психиатри и обикновено идват първо при нас. А ние, разбира се, нямаме нищо против, дори успяваме да менажираме такива пациенти, без да се стига до психиатър, ако те наистина нямат желанието да го направят. Но разбира се, ако става дума за нещо по-тежко, не знаем момента, в който да кажем, ние сме до тук и няма да можем да помогнем оптимално. Тогава насочваме пациента към психиатър и те поемат оттам нататък. А с какви заболявания се занимава като цяло неврологията? Какви са основният ви фокус, най-често срещаните неща? Неврологията има две много често срещани и банални заболявания, които лекуваме в може би 70-80% от случаите. Това са болките в гърба и кръста и главоболието. Това са, разбира се, огромната част от пациентите в амбулаторния, в кабинета. Сега вече в самото отделение, където са хоспитализираните болни, има много по-голям спектър от заболявания, които лекуваме. Там до голяма степен по-голямата част от пациентите са хора с инсулти, с мозъчни кръвоизливи и други по-редки заболявания, като множествена склероза, деменции, болест на Паркинсон, както и много други. Полиневропати, страшно много неща са, честно казано. Всичко, което може да засегне нервната система по органичен, структурен път, е нещо, което ние лекуваме. Тоест да предизвиква някакви изменения, така ли да разбира? Да, именно. Всичко, което по някаква степен може да се хване с някакво изследване, което ние използваме, било то образно или нещо друго, ако то може да визуализира по някакъв начин структурна увреда на нервната система, това е нещо, което лекуваме ние. Вече психиатричните заболявания, там където промените са много по-невидими за човешкото око, са заболяванията, които лекуват психиатрите. Тоест, те може да са нещо свързано с чисто биохимията на мозъка, такива именно, неща да. Или поведение... Едно време хората са казали, че разликата между невролога и психиатър е дали е нещо, което можем да видим или не. Това, разбира се, ще се промени в следващите години, тъй като психиатричните заболявания имат своята база, заради която има самото заболяване, но до сега тя не е могла да бъде изобразена. Тя и в момента по-скоро е така, но ние сме на ръба на нов тип изследвания, който тия неща ще могат да се видят. И тогава доста ще се смесят нещата между неврология и психиатрия, но класическото разделение между неврология и психиатрия е точно такова, че ние лекуваме нещата, които са хардуерния проблем. Софтуерния го лекува психиатрия и психология. Да, аз например се сещам, че като за този тип нов изследвания, който казваш, наскоро четох една книга за ОКР, която е, че реално те им правят ядрено-магнитен резонанс, по който се вижда промени в различни дялове на мозъка, кой е активен и кой не. Но да, точно става дума за функционален магнитен резонанс, който могат да се видят активните в момента части от мозъка.
докато това, което ние използваме в клиничната практика, е нормалния магнитен резонанс, който просто изобразява мозъка такъв, какъвто е хванат в момента на изследването. Той по никакъв начин не показва коя част от мозъка е активна, показва просто как изглежда мозъка в момента. Чисто структурно, не и функционално. Сякаш снимка. Да кажем, да, една снимка на мозък. Тя би могла да изобрази примерно един туморен процес или, или един исхемичен инсулт или кръвоизлив мозъка, но по никакъв начин няма да може да каже на лекаря коя част от този мозък в момента е активна. Докато функционалният магнитен резонанс е точно това. Показва каква част от мозъка в момента е активна и, и там е границата всъщност между неврологията и психиатрията. Нещо, което ми е интересно според теб, това, че съвременето ни вече става много, много повече стрес, има това как чисто биологично влияе на мозъка, т.е. случват ли се някакви промени? Случват се, да. Ние сме в едно постоянно хиперактивно състояние на мозъка. За жал живеем в свят, който изисква от нас постоянно да сме в най-доброто си състояние, независимо дали сме подготвени за това или не, което общо взето активира механизми на, как да кажа, на раузъл, на събуждане, които не би трябвало да са активни толкова дълго време, което води до едно повишение на всички биохимични молекули, които са свързани с това ние да сме активни и да сме на штрек, така наречените катехоламини, норадреналин и така нататък, включително и кортизола, който е един от хормоните, които ни правят будни, живи и готови за действие. Но както в повечето неща в тялото, когато се стигне до определена точка, в която тялото се опитва да компенсира това, което ние се опитваме да му кажем да прави, той стига до един момент, в който тази компенсация просто започва да вреди. И за жалост това се вижда на съвсем вече базово ниво. Говорихме за това какъв процент от пациентите в неврологичните кабинети са с какви заболявания. Честно казано, аз дори сам за себе си последните години виждам, че този спектър се измества от така наречените банални болки в гърба и главоболия към тревожни хора, които търсят помощ от невролог. В един нормален ден в кабинета не е учудващо 50% от пациентите да идват с такива оплаквания, функционални, последните години, особено от началото на пандемията през миналата година. Тоест функционални визиращи са силно тревожни. Силно тревожни, като тревожността е едно много интересно заболяване, което избива в много-много различни прояви и е много индивидуално за всеки човек, тъй че е много трудно да се каже какво би се очаквало от някой, ако не е бил тревожен, какви симптоми да очаква, за да разпознае тази тревожност. Но, слава Богу, както казах, ние, макар че не сме лекарите, които би трябвало да се занимават с това, вече имаме достатъчно опит в диагностиката и дори лечението на тези заболявания, за да можем да помагаме, ако пациента няма желание по една или друга причина да се види с психиатър. Да, и вие може да изземете тази роля. Аз мисля, че в един момент той може би вече е настъпил, това ще се наложи. Отново заради тая кадрова криза, защото тия заболявания в момента са масови. Ние живеем в едно доста нездраво ментално общество и не съм сигурен, че психиатрите на национално ниво ще бъдат достатъчно, защото това нещо не се подобрява, поне от това, което виждам аз. Тъй, че искаме или не, ние ще се включваме и вече го правим доста активно в диагностиката и лечението на тези заболявания. Да, според мен нас липсва тази цялостно осъзнатост за, като цяло за това, че ако се случи някаква такава тревожност или друго заболяване, което е ментално, да каква е, какви действия да предприемеш и ако Именно. Се върнем една точка по-рано в разговора, каква превенция да направиш, за да не се случва това нещо? Точно така. Това, което говорихме за превенцията на по-класическите заболявания, т.е. това как да спортуваме и как да,
как да се храним. Нали, тия неща са важни за менталното здраве, но далеч не са основополагащи, са важни за физическата форма. И докато там информацията, както казахме, е изобилна и колкото искаме, информацията за менталното здраве и за превенцията на менталните заболявания сякаш не са чак толкова много и не са чак толкова достъпни. Тъй, че там има какво да се желая, определено. А от твоята практика, кои са добри, според теб, кои са добрите методи, какви са добрите стъпки да се предприемат, за да се погрижим за... Ами най-вече да знаем кога да забием спирачката, както се казва. Хората се изцеждат наистина и най-вече на професионално ниво. И живеем живот с малко по-странни ценности. Просто гоним някакви неща, които не ни правят щастливи обществото. Но ги гоним доста фанатично и това просто изцежда хората, и когато тази тревожност се трупа от това постоянно, от този постоянен опит да бъдем максимално добри, независимо дали в професионален или в личен живот, особено ако човек е малко по-неосъзнат, за жалост доста голям процент от хората са такива, тази тревожност се трупа подсъзнателно и се стига до един момент, в който прилива в различни симптоми, което е един червен флаг, че сме стигнали ръба, крайната си точка на поносимост. Просто за жалост много хора не осъзнават, че се приближават към този момент и просто са, как да кажа, хронично уморени, по-раздразнителни, но без някаква по-сериозна симптоматика до момента, в който се стигне до този праг на търпимост, когато обикновено при такива хора настъпват паникатаки, нещо с което се сблъскваме изключително много в последните години, последните две. Паникатаките са едни състояния, в които тази натрупана тревожност изведнъж намира някакъв вентил, макар и случай е телесен, и обикновено се изразява с много отчестено сърцебиене, с невъзможност за дишане, изтъпване на крайниците, чувство, че идва смъртта. И такива хора попадат в спешните центрове по всяко време на денонощ. Аз съм на нощна смяна съм влизал в 3 часа в спешен център заради паникатака. Защото хората наистина не са запознати. Те смятат, че получават инфаркт, че не се е случило нещо ужасно в здравословен план, което ще ги убие всеки момент. Наистината е, че това е просто тревожност, която е била натрупана твърде дълго време и е избила по този начин. Да, аз имам опитност. Веднъж мисля, че съм получил паника. Така си имам спомен как беше. Точно от прекалено много натоварване, от прекалено много желание да свърши още и още. И беше в така, приключих работния ден и се бях разбрал след това да ходя да играя в футбол. Нещо, което е супер приятно за мен. И само просто за 5 минути така си позволих да легна и в този момент всичкото напрежение, което се е трупало, да, излезе. То често се случва така, когато човек свали гарда. Да. Защото тя тревожността се трупа, стигнала е до този момент, но докато ти си активен и можеш да използваш този момент, в който тялото ти е готово за тия неща, това не се изявява. И в момента, в който се свали гарда, много често паникатаката избива тогава. Не е задължително, разбира се. Но това е нещо много често. В днешно време наистина е... Не знам, не мога да говоря в проценти, но определено се сблъскваме много по-често с това нещо. То според мен и у нас е трудно да се говори в проценти, защото доколкото съм търсим, няма много статистика за тези информации. Те най-малкото изцяло се промениха чисто като терминология. Никой не знаеше за какво паника така преди 10 години, може би. Айде да не казвам 10, може би 15, но... Има едни такива много стари термини в неврологията, които са много смешни, защото ако ги погледнем с днешните знания, те са си просто тревожности и паникатаки, но са
наименовани са по съвсем други, опитващи се да обяснят тая патология по някакъв друг механизъм, защото не е било съвсем ясно, че това е причината за тия неща. Неща като вегетативна дистония, това предполагам не говоря кой знае колко много, но в момента звучи много смешно, когато нали, те просто показват, че тогавашните лекари се опитвали да ги обяснят по някакъв друг начин, който просто в днешно време знаем, че всичко е на функционално ниво и на тревожност. Големи нива на тревожност. А под функционално ниво какво точно визираш? Тоест, че не е неврологично заболяване, а е, как да кажем, един биохимичен дисбаланс в мозъка, който ние все още не успяваме да изобразим достатъчно добре, но наистина смятам, че това предстои съвсем скоро. А то може дори да е, може ли да не е точно дисбаланса, да е просто механизъм, който чисто на действие като модел на поведение, който... Именно, да. Става дума за невронни мрежи, които ние сме научили за жалост да работят по определен начин, който е патологичен. И точно това е, което искаме от функционалния монитор за нас. Да видим кои са тия мрежи, как се оформят, как можем да ги разкъсаме, когато искаме да разкъсаме, разбира се, не става дума за анатомично разкъсване, а просто как да кажа, преразпределение на невронната мрежа, така че да започне да работи по начина, по който е работил преди това. Разбира се, тук си има много голям генетичен фактор. Някои хора се, повечето хора, които имат такива заболявания, се раждат с определен модел, в който те са предразположени, по-лесно са предразположени към такива състояния, но разбира се, външният фактор винаги може да предизвика такава патология при всеки. Да. Просто някои са по-склонни да направят такова нещо. И да, и ти каза, че едно от нещата, които е като мярка, то е да, може би тия червени флагове, които тялото ни подсказва да бъдат осъзнати. Именно, да. Наистина осъзнатостта е нещо, което аз виждам, че хората нямат. Тревожността си има, как да кажа, има си някакъв спектър, който макар, че, както казахме, е различен при всеки, все пак има някаква обща схема. Може би най-чувствителни на тревожността, един от най-чувствителните фактори от спрямо тревожността е съня. Предполагам, и ти си чувал хора на наша възраст, които казват, аз не мога да спя. Значи, ако много е малко вероятно съня да бъде нарушен по някакъв друг механизъм, освен функционалния, при млад човек. И е едно от първите неща, които отпадат общо взето. Тъй, че ако има нарушен сън с трудно заспиване, с събуждане през нощта и трудно заспиване след събуждането, ако има някакви мисли, които постоянно се въртят в главата и поддържат мозъка постоянно активен и това пречи на съня, това може би е един от първите фактори, които трябва да кажат на човек, че е време малко да удари спирачката и да се погрижи за менталното си здраве. Да, аз имам много, пак имам личен пример. Да, мен ми е много интересна тая тема, защото аз няколко пъти съм си чупил главата с, нали, както е модерно се казва, бърнаут или не знам, или претоварване най-общо казано. И точно в един, който работех, учих за допълнителни курсове, сертификации, така, бях се фокусирал много, че искам сега веднага да се развия и да стана супер добър и успешен, което е пълна глупост, като се замисля. Абсолютна глупост. Тук можем да говорим доста и да, може би няма да са ми много популярни мненията, но аз съм, да, ще говорим и за това. Покъснахте. Често го правя, извинявай. Да. Няма проблем. И точно аз съня, толкова си го бях разбил, защото то вече приключи. Изкарах изпита, който исках, нали, и работата ми вървеше добре. В един момент аз не можех да, мисля, не можех да спра мозъка ми, не можеше да спре. И аз заспивах и максимумът беше да спа час и половина, два и се буда. И после трудно, тоест заспивам след някакво време, но все едно аз постоянно съм буден. Мозъка ми не може да се изключи. Между другото, това е точно нещо. Да, това е много добро подсказване. Усещането, че си буден докато спиш, е много специфично и е нещо, което също е един червен флаг. Защото ако това е субективно усещане, това са хора, които спят, и ако някой гледа отстрани, ще види, че спят, но
усещането, че си буден докато спиш, е много специфично и е точно показателно за, за твърде активния мозък. Всеки е преживявал такива неща, разбира се, до, до една определена или по, по-лека или по-тежка степен. Тъй, че предполагам са познати на всеки. И аз си спомням сесии, в които съм учил по 16-17 часа на ден и в момента, в който си легна и заспя, не съм сигурен дали спя или в момента уча, което е ужасно усещане, но е показателно, че сме да, пекалили. Аз бях стигнал до този етап, в който се толкова се бях пренавил, че след нощна смяна се прибирам в 9 сутринта и искам да чета още, което за мозъка ми е тотално, мисля, тотална глупост. Нощните смени, между другото, са много интересни в това отношение, защото общо взето наистина кондиционира тялото по начин, по който не е физиологичен, разбира се, но след нощна смяна е едно от най-така активните и будни състояния на човек, с най-много изливане на катехоламини. За жалост това си има, има си и тъжната страна, че статистиката на лекари починали след работа обикновено е при прибиране от нощна смяна. Става дума за възрастни лекари, разбира се, за други, за други заболявания, но инфарктите при лекари почти винаги са при прибиране и лягане след нощна смяна. Но интересно, че пък сънната депривация, т.е. липсата на сън, макар че дава това активно, активно състояние на сутринта, ако продължи по-дълго, обикновено накрая се обръща и е доста, доста лоша за менталното здраве. Да, в един момент тялото ти казва да си платиш сметката и е... Именно, да. Понякога по-малко по-груб начин. Доста, да, зависи до къде си стигнал. Да. Ти беше тръгнал в една посока, нали, когато каза, че няма да изразяваме много такива общи популярни. Популярни. Не, това е важно. Това, да. Това е мястото, където можем да го правим. Да, да. Ти беше тръгнал, може би, в една посока, че, т.е. че не е нужно да, да се натискаш толкова. Именно. И аз, вече много, много мисля в тая посока, защото не е важно да работиш, много важно е да работиш шумно, според мен. И да... Именно. А ние не го правим така. Да. Ние го правим старомодно, правим го класически. Ами тук може би е момента да кажем, че това не е нещо, което се променя, за жалост. Макар че има, има някакви наченки да се мисли в тази насока, поне така на Запад, но класическата идея, че работата те определя, че ти трябва да гониш постоянно някакви професионални цели и че те трябва да станат максимално бързо, е доста ненормална и не е, не е добре, че ние сме поели този модел. Сега той е западен, разбира се, но самия Запад вече е видял така състоянието на, на менталното здраве на цяла нация, да кажем, или на цяла популация, което не е добро и вече започва да дава назад. И ние, мисля, че ние сме по-скоро в момента на хем сме взели този модел, хем още в момента започваме да му берем плодовете и не знаем как да се справим с това нещо. Особено най-младото поколение, така наречения Generation Z, то наистина иска, иска да станат на момента нещата. И се, и се раздава твърде много, което не е добре. Наистина. Да, аз почнах това, честно казвам, аз си и още си го усещам, нали, то порив и то според мен и социалните мрежи и много средата, в която абсолютно вече това, че мога да се сравняваш с абсолютно всеки човек на света, те кара да... Рат рейс. Рат рейс, абсолютно. Мисля, да. Ти си един от многото плъхове в това. Но на мен лично много ми помогна работата с психотерапевт, който да... Където да си, да си поставя тия фундаментите на личността, т.е. да разбера... Окей, къде са ми слабите страни, защото много лесно нещо ти натиска бутоните и... Копчетата, така е. И ставаш, почваш да действаш емоционално и импулсивно. Истината е, че всеки има нужда от психотерапевт, но това е много непопулярно мнение, защото това е и причината ние невролозите да се занимаваме с тия неща. Защото никой не иска да ходи на психотерапевт. Или на психолог, или на психиатър, или на каквото идея да започва с психо. Но невролог започва с невро, за това всички отиват при нас. Но истината е, че
всеки, абсолютно всеки има какво да гради по себе си, някой повече, други по-малко. И психолога, и психотерапевт е този, който го прави. И ако човек може да си го позволи, наистина всеки трябва да има такъв. Да, или някаква друга форма на такова опознаване, на търсене. Именно, да. Разбира се, обикновено в началото някой трябва да ти помогне, каквото правят психотерапевти и психолозите. И когато усетя, че си готов и че можеш да се развиваш сам нататък, те го казват. Да, и хубаво това, ако го хванеш в началото, ти много дълго, много проблеми ще си спестиш за бъдеще. Разбира се. Пак е превенция. Да, точно в такъв аспект може би не е лошо да се сблъскаш. Нали, тук е въпроса дали е добре да те хвърлят във водата, за да се научиш да плуваш, или да те научат постепенно. Но истината е, че ако имаш някакъв проблем, който да те сблъска с това нещо и да те накара да се запознаеш с тия неща и да имаш нужда от помощ, нали, то звучи като нещо лошо, обаче истината е, че ако се случи рано в живота, много по-рано достигаш до някои истини, които пък те избутват доста напред в себепознанието спрямо останалите, което също е нещо много хубаво. Ами да, аз за себе си лично мога да го кажа, че преди да почна си имах такива вътрешни бариери, които са да съм по-притеснителен, да имам повече страх от общуване, които си разбрах причините, поради които са това, и вече ми е много по-лесно да работя или да разбера как да действам и защо действам по определен начин. Да, наистина, когато човек стигне до този момент, в който опознае себе си и когато погледнеш назад, видиш много свои грешки и модели на поведение, които са ти пречели, за да стигнеш до там, т.е. щом си стигнал до там, значи доста неща са се преобразували. И когато погледнеш назад, започваш да виждаш старото си аз сред другите хора, които още не са успели това нещо да го направят. И е много интересно наистина. И може би едно от тия неща, които започваш да виждаш и по което започваш да разграничаваш хората, е доколко са успели да прехвърлят тия граници, които са им поставени от общество, от други хора, доколко са успяли да ги премахнат, да ги прескочат и да общуват по свой свободен и открит начин. И това се хваща много бързо. В момента, в който си достигнал, разбира се, до този етап, виждаш познати, които си знаел от много години, и изведнъж разбираш, че те са такива. Започваш да ги съзнаеш с други хора, които виждаш, че са прескочили този момент. Да. И интересно, наистина, пожелавам го на всеки да стигне до този етап, разбира се, но тъжното е, че има хора, които не успяват цял живот да излязат от тая рамка. Да. Тъй, че пак казвам, това, че човек се изблъскал с такова нещо, е може би добре. Защото е един трамплин да се стигне до по-високо ниво. И то, аз както си го обяснявам за себе си, това е, ако отидеш да си щупиш крака, отиваш при ортопед, който ще те намести, който ще ти гипсира, така и с психиката, така и с всяка част от нас. Точно така е. Само че когато човек си щупи крака, е много ясно, че му е щупен крака. Да. Докато ако има някакъв ментален проблем, може и да не го забере с години. Така е. Иначе е абсолютно вярно. Да, абсолютно. А нещо, което на мен ми е интересно, каква по принцип е връзката между мозъка и, нали, и стомаха и храносмилането. Защото, нали, много се говори за този gut brain connection, да. И всичко. Това реално така ли е? Ами никой не може да каже дали е реално така. Има няколко неща, които са големи бомби в медицината и имат лагери общо взето, за и против. Цялата идея за така нареченият микробиот в червата, който може би, според теорията, е причина за много заболявания. За сега нямаме абсолютно силни доказателства, че това е така. Обикновено се говори за автоимунни заболявания, като следствие от дисбаланс в черевната флора, но нямаме ясни индикации категорични, че това е така. Докато обратната връзка, т.е. не как червото влияе на
на мозъка, как мозъка влияе на червото, е много по-ясна. Mm-hmm. Така наречения Irritable Bowel Syndrome или синдрома дразнилото черво. Ето още един стар термин медицински. Нали? Говорим за синдром на дразнилото черво. Всъщност това е гастроинтестинална поява на тревожността. Тоест ние имаме един гастроинтестинален тип, който е изцяло структурно здрав, но тревожността избива в такава насока. Тоест това са хора, които винаги казват, аз от най-малкото нещо се подувам, редуват се запек с диария, имат някакви неясни коремни болки. Обикновено, когато се направят нужните изследвания, за да изключат истинско заболяване на гастроинтестиналния тракт, накрая се стига до диагнозата Irritable Bowel Syndrome, което всъщност е просто тревожно с поява в гастроинтестиналния тракт. И то в случай как се лекува нещо подобно? Както се лекува самата тревожност, с анксиолитици, антидепресанти, ако е нужно, психолог, психотерапевт и така нататък. Да. Абсолютно всяка система в тялото може да е жертва на тревожността. Да е проява на нещо подобно. Да. Това е което говорихме, че всеки е индивидуален и всеки го удря на различно място. Да, може би слабото място, където... Да, да. Което ние нямаме как да разберем. Да, кое, докато не го удари нещо, да. Да, мен ми е интересно, защото последно време има, мисля, хода по гастроентеролози и минавам през този процес и да, и точно това, което ти каза, точно IBS. Да, в момента, в който се стигне до... Да, за жалост, общо взето това не се приема много добре от пациентите. Пациентът идва на лекар с идеята да получи диагноза. И когато започнеш да му говориш тия неща, обикновено реакцията е, нали, какъв е този смешник, нали, той не разбра какво ми е и взе да случи някакви лукуми, да точи лукуми. И те обикновено ходят на няколко специалиста, правят едни и същи изследвания по няколко пъти, които в крайна сметка показват същото, че няма нищо. И аз още не съм намерил начин да убедя бързо такива хора. Сега някои, разбира се, са по-схватливи от други и веднага захапват и казват, да, всъщност не съм тревожен и съм свързал оплакванията си с периоди, в които съм малко по-натоварен и така нататък. И там нещата захапват и тръгват добре. Но някои хора реагират с една голяма стена на резистентност, която е трудно да се пречупи. И такива хора обикновено не могат да бъдат убедени в рамките на прегледа, в който те са при мен, да кажем. Минават на втори, на трети специалисти и понякога отнема много време, за да приемат истинската причина за заболяването. Да, но според мен има и малко и другата гледна точка, че някои от лекарите не обясняват какво се случва. Ами да, аз... Ето едно непопулярно мнение. Мисля, че лекарите не са най-емоционално интелигентните хора и на много от тях комуникацията не е най-силното им звено. И да не кажа, че много от лекарите не искат да говорят за това нещо. Аз наистина не разбирам защо не искат. Не знам дали причината е, че не им се занимава да обясняват нещо по-дълго от стандартното или имат някакво неудобство да говорят за това нещо, но има лекари, които знаят каква е причината, но слагат някаква друга, много лека гастроинтестинална случая, да кажем, диагноза, само и само да не се стигне до сблъсъка с пациента, че истинската причина е тревожност. Да. Наистина не го разбирам това. Да, защото, примерно, при мен беше точно така лекар, който бяхме изписали доспаталин, което си е класическо нещо, което се изписва като се разчетох за този синдром, но не ми каза какво е. Мисля, просто ми каза пий тия хапчета. Да. Не ми обясни заради така тренинг. Е. Ами, не знам, може би е просто случка. Хроничната умора на лекаря, който не му се занимава. В тази връзка, може би трябва да кажем на зрителите, ходете на млади лекари, защото те са тия, които най-много се ангажират в интерес на истината. Да, и имат енергията за... Имат енергията, да се борят за пациента, така е. Това, разбира се, не е съвсем генерално и не важи за всеки, но има си и проучване, което показва, че лекари с между 5 и 10 години опит е най-добрия, може би, прозорец, който да търси пациента. Но не би трябвало да е така.
В тази връзка до спателина би помогнал малко, но чисто симптоматично. Чисто симптом. Няма да махне причината за, за заболяване. Да, няма да разреши дългосрочен проблема, защото да, аз вече... Именно. Да, и аз съм на етап вече, който като ходя на психотерапевт, знаем, че това нещо трябва да се работи, че то си има причина, която кара тази връзка точно. Да, защото това е много важно, което ти преди малко каза, е, че има връзка, тази връзка черва-мозък не е толкова доказана, докато обратната. Обратната е доста сигурна. Обратното, да. Е много често, да. Така е. И трудността при това според мен е, че отнема време. Тоест, ти дълго време си се докарал да стигнеш до там. Както аз дълго време съм си пренебрегвал и примерно знам, че знаех, че кофина не е нещо, което много ми понася или газирани неща, но си ги удрях ежедневно. Да. И то в един момент просто показва. Така е, да. Но да, тук го има и този момент, че нали, то отнема много време да се стигне до там, обаче отнема много време и да се върне човек към здравото. И отново връщайки се към това, че човек очаква едно просто лечение, което да удари веднага и да стане много бързо. Нали, това не е нещо, което ние можем да предложим. Докато ако дадеш индоспаталин, който ще помогне в момента, изглежда много по-яко, нали, отстрани за някой, който не знае, като нещо, което лекува симптома и човек си казва, аз супер, нали, мина ми. Да, то това... Обаче не е фундамента. Нали? Тук истината е нещо много по-бавно и много по-дълго във времето, но което пък ще има по-голяма полза. Да, че малко пиар, докторски пиар има тук. А то според мен може да има и плацебо в този. Тоест... Има, разбира се, да. Плацебото е нещо силно, то си лекува по този начин. С идеята, че ти приемаш нещо, което ти помага. Това променя някакви невронни връзки. Да, едно от най-големите открития е, че човек среща си променя невронните връзки на човек, с който говори, което всъщност е едно много... Нали, речта е едно много силно целебно средство. То според мен и точно, нали, тези гурута, които говорят за self-help нещата, мислите, т.е. ти като мислиш нещо, ти пак, именно, ти пак сам, пренастроиваш... Ти сам променяш неволните си връзки, така е. Да. Както към добро, така и към лошо, разбира се. Да. Защото тая тревожна мисъл, която обикновено, нали, при обсесивно-компулсивното разстройство, обикновено се върти около едно нещо. Това е един кръг невронен, който е толкова фацилитиран, т.е. толкова лесно върви по него сигнала, че той е станал една патологична домината. Т.е. това е нещо, за което постоянно се мисли и не дава мира на човек. Т.е. да, това е нещо, това е начинът, по който може той да се разкъса. Или като си помогнеш сам, или когато някой друг ти помогне. Разбира се, това може да стане и медикаментозно. Нещо, което наскоро... Аз ти казах преди да почнем, ти показах Huberman Lab, който да. Слави пак ми препоръча, да. Нещо, което той казва, което за мен беше много уау, че очите реално са част от мозъка. Това наистина е така? Да, първия неврон на зрението е в ретината. Да. Тоест, очите наистина са си част, просто която излязва на... Не цялото око, а само ретината, което е вътрешния слой на окото, който може да се види с определено ред през зеницата на човек. Тоест, това също е въпрос на изпит, обикновено. Как можеш да видиш, без да отваряш главата на човека, част от мозъка му. Да. С един ред, който се казва офталмоскоп, може да се погледне през зеницата, да се види ретината и там в една част от ретината може да видиш първия неврон на пътя на зрението. Това е много интересно. Да, аз наскоро го разбрах и винаги сме си мислили, че то си е просто сетиво, което, но то реално си има тази връзка. То е сетиво, да. На всяко сетиво започва с един неврон в някаква определена част. И че в случай на зрението е в задната част. Да, и точно то силно затова е като се натоварят очите, почва да има някакво главоболие. Да, до голяма степен, но това между другото е нещо, което виждаме често за жал в момента. В цялата тази история с пандемията, work from home и така нататък, има много главоболия, които са просто от претоварване с екрани и дигитални устройства. Да. А нещо друго, което ми е интересно, наскоро има един такъв метод EMDR, който е на база очите да се, да се движат по-бързо, който
доколкото знам, може да намали тревожността. Има ли някакви научни данни или не си го срещал? Не съм чул за тревожността, но определено може да помогне с главоболието и напрягането на очите при работа с компютър. И това, което офталмолозите предлагат, е на всеки 45 минути да има 15 минути почивка или да се сменят постоянно фокуса на... Дължина на разстоянието. Да, да гледаме в екрана, след това да гледаме малко някъде далече зад него. Но това са чисто локални очни механизми. Дали това може да помогне за тревожността? Честно казвам, за първи път чувам. Звучи ми малко трудно за обясняване на механизъм, как такова нещо може да... Не, защото ние, когато с терапевт, с който го ползваме този метод, и то е, първата стъпка е едно по-рязко местене на очите, но това е обвързано с, т.е. да се визуализира така картина, която е силно неприятна и да се наименува по определен начин. И все едно по такъв начин да се... Се избягва. Не, това е нещо, което чувам за първи път. Тук е момента, разбира се, да кажем, че аз все пак съм невролог. Да не си. И чисто практиката ме накарала да се интересувам повече и да знам за тия неща. Но наистина за първи път чувам за това. Да, аз съм чел, че нали, не е много научно доказан метод, но примерно при по-травматични или по-така... Именно, да. Тук ако става дума за нещо по-конкретно, за някаква идея, която е генерирала целия ментален проблем, да, би могло да бъде. Но аз не се срещам с такива неща. При мен наистина нещата са доста по-банални, нали? Някаква генерализирана тревожност, паническо разстройство, депресия и така нататък. Всички тревожни. Но нещо, което е в рамките на може би по-стравматично разстройство, ако става дума за нещо такова, нямам никакъв опит. Да, все пак то е различно. Там си е по-комплексно и доста... Но истината е, че тревожността се бори по много начини и те също както появите на тревожност са супер индивидуални. Тъй, че ако човек може сам да се намери нещо, което му помага, човек трябва да се забавлява повече. Това е истината. Да, и да абсолютно да се забавляваш и да правиш нещата както искаш. Както ти искаш, а не както ти е наложено. Или отново, ако се върнем към цялата тази идея да следваш някакъв класически път на себе доказване, който реално няма край, ако го следваш. Не е много здравословно, наистина. Да, абсолютно. В тази връзка, това, в което участваме в момента, е точно обратното, което е супер, наистина. И поздравление за това, че си създал това, което е нещо твое и което правиш желание. И наистина е страхотно. Да, то това беше един от, нали, един от процесите, който се случи точно след като отминах терапия и като цяло почнах да опознавам повече себе си, да освен това, което работя, да се насочи към нещо, което е така, искам да прави, нещо си е мое. Да. То крещи, че е такова. Мисля, да се усеща. Да, много ти благодаря. За комплимента. Иначе нещо, което искам да поговорим и което много често срещам в интернет, според мен е пълна глупост, е това допамин детокс. Наистина това физиологично възможно ли е или е по-скоро някакъв... Никой не знае. За жалост ние няма как да измерим, нали, в момента, в който можем да кажем каква е концентрацията на тия отделни невротрансмитери в мозъка, много неща ще се разкрият пред нас. Истината е обаче, че ние няма как, не сме стигнали до там. Ние сме на прага да видим как определени, както говорихме, невронни мрежи са по-активни, а други не са, но да измерим количествено състояние на някои от невротрансмитерите в момента е невъзможно. Нали, това е кръстено допамин детокс и идеята му, че то работи по този начин, но то не е доказано, че работи по този начин. Единственият начин да измериш концентрацията на тия вещества е на аутопсената маса, което между другото е правено с пациенти, са мобили се при тежка депресия. Те просто нямат почти никакво количество серотонин в мозък. Но това е, защото може да се изследва вече при починал човек. Но идеята на допамин детокс е просто да... На мен ми звучи, честно казано, здравословно. Да. Чисто като идея как би работил, да отучиш мозъка си да следва някакви
модели на поведение, които дават лесно и бързо удоволствие. Не знам точно за кое от тях имаш предвид. То може би точно това, което и ти обясни. То всеки е индивидуално, разбира се. Да, всеки има някакъв... защото вече има много и доста различни хора го наричат. Всеки казва, нали, NoFap, да, всякакви... Ами да, допамин детокс общо взето може да се върти около храна, наркотици, медикаменти, стимуланти, порно, гейминг. Всичко. Какво ли не? Всеки, който каквото се е хванал. Пушене, алкохол, разбира се. Но самата му идея всъщност не е лоша. Нали, приписват му се твърде много ползи, които вероятно няма. Да, да, точно. Но чисто това е. Като самообучение в себеконтрол и разкъсване на някакви патологични модели на поведение, всъщност изобщо не е лошо. Да, със сигурност има своите ползи като цяло, да. Но не е но това, което се прави. Няма да те направи по-богат. Няма. Може би ще те направи по-богат, ако нали, да, други неща се подобрят. Ако замениш този модел с нещо позитивно, да. Но само по себе. Да, аз съм чел за тия неща, нали, започваш да говориш по-лесно с момичета, ставаш богат и така нататък. Но тия неща не се случват, разбира се. Но може би това е модел, който отключва някакви други механизми, по които... Да кажем, че в общия модел на себеподобрение всъщност е добра първа крачка. Не мога да кажа нещо лошо за това. Да, може би първото нещо, което изгражда, което според мен ние смисъл вече по-трудно е чисто да имаш воля. Именно, да си вземеш живота в ръце. Да имаш някаква резистентност, примерно срещу социални, че не си толкова зависим, че може си позволиш да не си постоянно на телефона. Точно така, да. Телефона, между другото, трябваше да го споменем след всичките тия неща, които, да. Които казахме, да. Общо взето, между другото, това наистина е голяма пандемия и хората трябва да се научат да го борят. Нали, това е постоянно нужда да направим това движение на дисплея, да скролнем надолу. Аз съм почти сигурен, че ако функционалния магнитен резонанс в някакъв момент го позволи, ще видим, че моторната кора, частта, която отговаря за това движение на палеца в момента на популационно ниво е много станало огромно, хипертрофирала. Но да, това е нещо, което дава малък допаминов стимул, който хората търсят постоянно. А то по принцип допамина как работи като... Допамина е един от невротрансмитерите, който обикновено отговаря за така наречения reward, т.е. за едно бързо удоволствие от нещо, което си получил и за което си спечелил, да кажем. Нали, най-големите допаминови бомби наистина са неща, които когато получиш успех след някаква много дълга подготовка, примерно успееш да стигнеш примерно на едно физическо състезание, добро място или подобриш някакъв рекорд или секса също една допаминова бомба, защото нали, идеята е, че там си успял да стигнеш до този момент в една романтична връзка. Но тези допаминови ръшове ги има и по лесния начин във всичко това, което казахме в ежедневието, т.е. Да погледнем телефона, някакъв много малко количество допамин, което обаче е много лесно достъпно и ние си го добавяме по този начин. Храненето с храни богати на въглехидрати, на бързи въглехидрати, да, допаминов ръши и така нататък. И хората, може би свързано с това, че говорихме за Generation Z и търсенето на бързо удоволствие, търсят вече по-скоро нали, тоя лесния малък допаминов прилив чрез тия неща, не големия, който изисква подготовка и трудност. Който е истинския, да, истински, как да кажа, истински задоволяващия допамин. Но хазарта, между другото, ето нещо, което забравихме, той също е изключително допаминов. Допаминова зависимост. А то допамина се обвързва с като цяло с зависимостите? Да, общо взето зависимостите са изцяло допаминов. Допамина отговаря за развитието на зависимости. Както към алкохола, така и към хазарта и към всичко, към което човек може да се пристрасти, разбира се. Тоест, до един момент ти е... Тоест, то ти носи
Известно. Да, но тези рецептори свикват с малките количества допамин, mm-hmm. започват да по-малко да бъдат активирани от съответното количество, ако то е едно и също, имат нужда от по-голямо количество за същия ефект. И се търси все повече и повече, което е на зависимост едно от основните неща. И тук също, разбира се, има генетичен момент и някои хора са по-склонни към зависимост и това е доказано категорично. Но те винаги са, да, допаминова поява. Да, доколкото съм чел и чисто ако си преживял травматично събитие, пак си доста... Имаше една от книгите, тя мисля, че точно за тебе да събудиш тигъра или... Да, там пишеше, че... Или... Не, в тялото помни, което пак е за травматични такива събития, че около 5000 пъти по-голям шанс има човек, който е преживял нещо подобно да развие зависимост в ежедневието си. И това е много... Ами аз не съм запознат с такава зависимост. И честно казано ми е трудно да кажа защо, по какъв механизъм това се случва, ако изобщо някой знае, разбира се. Доколкото съм чел, по-скоро е, че ти се опитваш да, нали, то е картина, която ти искаш да забравиш и ти mm-hmm. просто се опитваш да намериш начин, по който това да се... Изход от това нещо. Изход, да. Да. Отново посттравматичното възстройство, което ми е сравнително. Да. И да, така цялото, т.е. допамина има връзка с зависимостите и просто ти когато трябва да дигаш количеството, за да дигаш за същия ефект. Да. Същия ефект. А серотонина как действа? Също както всички останали невротрансмитери, просто как да кажа, трите основни невротрансмитера, норадреналина, серотонина и допамина, имат свои домейни, така да кажем. Те медиират определени части от нашия живот. Говорихме за допамина и за така наречения reward pathway, mm-hmm. но адреналина е това, което ни дава това усещане за готовност, за така наречения fight or flight, т.е. той ни помага или да се сблъскаме с това, което е пред нас, ако ние имаме самочувствието, че можем да спечелим в определен двобой, или обратното, ако смятаме, че е време да бягаме и да спасяваме живота си, или flight. Норадреналина е това, което ни дава бягството. За жалост обаче норадреналина в големите си количества, в днешния свят, който не ни представя обикновено в такива ситуации, той до голяма степен е причина за тревожността. В хроничен аспект, разбира се. Ако това състояние на fight or flight е в патологично високи нива за продължително време, това е общо взето механизма, по който работи тревожността. Защото ние, в случая, гонейки този файт на ежедневието, да се доказваме всеки ден професионално, ние реално сме в един такъв нито твърде нисък и нито твърде висок положение на fight or flight, някъде по средата, което обаче продължава дълго време и изтощава психиката. Mm-hmm. Докато серотонина е невротрансмитера на щастието, на спокойствието, как да кажа, на платоничното удоволствие, да го наречем. Тоест това, че си като цял си щастлив от това, спокоен. Щастлив и чувство за сигурност, да. Това е типично за серотониновото състояние. Тоест, може би сигурността е много важна. Да, тогава... сигурността е част от серотониновия синдром, така да кажем. Да, както ти... Не синдром, т.е. нещо съвсем различно, да. Но това е нещо, което се медира от серотонин. Да, ти както каза и точно при хора, които са с депресия и са им правени такива изследвания mm-hmm. по време на аутопсия, е точно, че депресията е обвързана много да, с... Да, това е едно от първите неща, които сме разбрали за невротрансмитерите е, че депресивните състояния категорично са свързани с серотонинов дефицит. Това е причината те да се лекуват с медикаменти, които повишават количеството на серотонина в синапсите между неволните. Да, това като цяло тези три явно обхващат много... Да, баланса между тях е много труден, разбира се. Ние самите сме стигнали до... нали, как да кажа, ние като човечество сме стигнали до момента, в който знаем как да лекуваме определени състояния, променяйки концентрацията и баланса между трите невротрансмитера.
Но истината е, че не го знаем изцяло добре и всеки медикамент, който изписваме, дава свой ефект, но дава и своя страничен ефект, тъй като ние нямаме механизмите и инструментите да постигнем идеалния баланс между тях, такъв какъвто реално е невъзможен. Но все пак винаги в медицината има цялата тая идея да баланса между това какво бихме получили от ефекта на даден медикамент и какво бихме изгубили от появата на странични ефекти. И ако лечебният ефект е много нужен в момента, страничните ефекти, ако са малко по-слаби, трябва да бъдат приети само и само да се изликува съответно състояние. То справим някаква размяна, да видим. Да, разбира се, за жалост. Живота действа така. Няма пълно щастие. Няма пълно щастие, да. Трябва да дадем нещо, за да... Може би ще стигне до такъв момент, разбира се. В нервната система е нещо, което ще претърпява огромно развитие по отношение знанията за нея. Аз дори не мога да си представя какво би могло да се случи в бъдеще спрямо това, как бихме могли да контролираме тия процеси и да ги модулираме в някакъв изключително тънки детайли, което ще даде огромна сила на хората. За жалост, разбира се, това би дало и много опасни методи за влияние върху другите, но това са вече... Много сериозни, да. Това са много сериозни. Вече да. Малко отиваме в конспирациите. Да. Да, нещо сега, което сетихме, ми беше интересно. Как ние избираме в какво да вярваме? Т.е. как мозъка ни избира този механизъм, по който да счита дадено нещо за вярно за него или за грешно. Например, да кажем примера с 5G, как даден човек в момента решава да вярва, че това наистина е реална заплаха. Да. Ами, не мисля, че някой може да отговори на въпроса как избираме да вярваме в нещо. Това, което знаем на този етап е, че много хора са склонни към така нареченото магическо мислене. Тоест, това е нещо много е привлекателно да мислим за нещо, което ние смятаме, че малко хора знаят. Звучи интересно, т.е. това обикновено са конспирациите. И много лесно се... Много е лесно да повярваш на това, защото се чувстваш като една част от малко общество, което е запознато с това нещо и се опитваш да го разпространиш като един от малкото хора, които го знаят. Истината обаче, че това са неща, които... по-често се случват при хора, които просто не са достатъчно информирани. В тази връзка информираността дава знанието, дава възможността да започнеш сам да разпознаваш кога някаква информация се опитва да активира твоето магическо мислене, за да те направи негов фен. Да, но тук пък трябва да си осъзнат и да разбереш в този момент какво се случва. Това помага за всичко в живота. Да. Себеопознаването и себеразвитието помага във всякакви насоки. Да, а по-скоро мен е чисто, има ли на невронно ниво как се случва, т.е. то се изгражда някакви път? Има, разбира се, но някой знае как става това. Няма да. Изобщо... Ние тия неща, които си ги говорим за невротрансмитерите, както можеш сам да разбереш, са много базови. Значи те определят много животински наши първични модели на поведение. Докато висшите неща, които са специфични само за човека, като как избираме в какво да вярваме, как изглежда чувството за хумор на анатомично ниво, това никой не го знае. Ясно е, че има невронни мрежи, които обуславят тия наши качества, но на този етап никой не знае. Не сме стигнали до там в развитието си. Да. Но най-вероятно след някакви хиляди години. Май няма да е по наше време. Да. Не че знам, но кой знае. Да. Не вярвам да е в близките 20-30 години. Да, но науката се повече и повече продължава. Така е, доста бързо се развиват нещата. Особено в медицината нещо много интересно е, че реално почти всичко, с което лекуваме в днешно време, е открито в последните 70-80 години. Което е много интересно, предвид, че медицината е от
древна Гърция и дори преди нея нещо, което се е зародило. Но истинските нови неща са от последните 70-80 години, което означава, че все ще 80, кой знае. Може би не се знае какво ще се случи. Има неща, които в момента не можем да поберем в главите си. Да, да, абсолютно това е, това е така. Ти по-рано в разговора каза, че нали, е важно да се добавляваме. Ти по какъв начин успяваш да, да разтовариш, да си почиваш? Ами ми опитвам се да, да е по много разнообразен начин. Общо взето промених до някъде начина си на забавление в последните години, но само до някъде, разбира се. Аз винаги съм бил геймър и това е нещо, което ми дава това нуждата от така наречения ескейпизъм, т.е. нещо, в което просто да кажа, нали, достатъчно за истинския живот, време няколко часа да пък да освободя главата си в някакво съвсем друго място. Нещо, което хората получават и от книгите. Аз също го правя, но за жалост доста по-малка, по-малка степен. С физически, с спорт също това нещо се постига много ефективно. Аз спортувам доста и различни неща. И социални контакти. Нови, разнообразни, колкото се може повече, нещо, което и ти си осъзнал съвсем, да, съвсем ясно, които наистина много развиват, много развиват човека и психика. А какво новите социални контакти чисто физиологично и телесно допринасят за, за здравето ни? Допринасят за една по-добра невропластичност. Т.е. това е възможността на мозъка да изгражда нови връзки, да пренастройва стари и така нататък. Това е особено ясно в деменциите, дегенеративните заболявания при възрастите, при които се получават паметови нарушения. Общо взето, те се влошават катастрофално, когато един човек е изолиран в дома си и няма социални контакти. Защото социалните контакти са нещо, което колкото и да е учудващо за нас, нали, ние осъществяваме социални контакти постоянно и не усещаме как това е много трудно за нашата нервна система, но то реално е. То изисква доста много базови неща, които да се надградят в едно цяло, за да можем ние да имаме пълноценна комуникация с другите. И това е изключително невростимулиращо и съответно и невропротективно. Тоест постоянната стимулация на нервната система по здравословен начин, не по това, което говорихме преди малко, и я прави много, много по-лесна, т.е. увеличава точно невропластичността, възможността да прави лесно и много повече връзки, защото високоинтелигентните хора просто имат много връзки. Нещо, което ние не можем да преброим, но колкото повече връзки има една нервна система, толкова по-резистентна е тя на невродегенеративни процеси. Да, тук друг мит, че нали, им 10% от мозъка ползваме, това реално не е, не е така, нали? Не е така, да. Точно образните изследвания показват това най-видно. Които и 10% от мозъка да отпаднат и ние да го видим поради някакво заболяване, разбира се, просто се губят определени неща в зависимост от място. То реално е различен дял от мозъка, който да. Определена функция всичко, спира. Което, да, всичко, което ние имаме, си има място в мозъка и съответната вреда го уврежда. Пада тая функция. Това за 10% не знам къде е започнало като идея, но нали, ако го не говорим за структурно, може би, ако кажем, че ти си човек, който е изключително базов и функционира на много базово ниво и да кажем, че това са 10%, те могат да се надградят, нали, с нови връзки, но не и по структурен начин. Не е да кажеш, че сега се отвориха тия 20, сега се отварят още 40 и така. Да, не е като такова, имаше една телевизионна игра, дето обръщаха да видят отзад и при лотарията, да. Не си качило ново ниво и не се отворила нова карта. Нали, не си качило левел, да. Левел може да се качва, но просто с нови връзки, които са навсякъде. А невропластичността, това какво представлява? Представлява възможността за създаване на нови невронни връзки, които в случай на увредите, да кажем, както ние се занимаваме с тях, ако една
функция на мозъка отпадне, защото там се е случило нещо. Невропластичността отговаря да се случи нова невронна връзка, нови невронни връзки, които да поемат тая функция, макар че тя не им е присъща. Тя няма да се изпълнява със същия, вероятно няма да се изпълнява същата ефективност, както се изпълнявали невроните, които са загинали, но все пак те ще поемат част от тази функция и човека ще се подобри. Това е невропластичността в конкретиката на болен човек, на пациент. Но ние самите имаме невропластичност, която ни дава възможността за нови умения, за нови знания. Тоест това, което говорихме, невропластичността е нещо, което се случва постоянно, искаме или не в главата ни. Просто колкото повече разкриваме, колкото повече стимулираме мозъка си по здравословния начин, толкова повече нови връзки изграждаме. И това е невропластичността реално. Възможността да изграждаме нови невронни връзки и съответно да имаме нови знания и умения като следствие от това нещо. И едно от нещата, доколкото съм чел, е, че след определена възраст става по-трудно да се... По-трудно, да. След 25 като... мисля, че... Да, оттам нататък нещата са downhill, разбира се, като отнема много време, за да се изрази това на ниво, на което бихме забелязали. Но истината е, че мозъка атрофира след тая възраст. Смята се, че човек губи около 0,5% или 0,4% от мозъка си всяка година след 25-та. Като разбира се, при някои заболявания неврологични, това е много по-голям процент, но сега аз не знам на колко години си, но аз вече съм загубил около 4% от мозъка си на 25 годиш. Еми аз още една година имам до 25-та и че трябва да натискам колкото се може повече. Защото... Не, разбира се, мозъка е един много орган, който се справи изключително добре с увреди в него. Наистина има феноменални случаи, даже и в моята практика. Виждаш как човек функционира, макар и дори да е видно, че има някакви проблеми и че някакви функции са отпаднали, ти му правиш образно изследване и сядайки на стола и включвайки компютъра, не очакваш, имаш някаква идея какво очакваш да видиш в образното изследване. Обаче в момента, в който видиш всъщност колко е тежка атрофията, се изненадваш как това, което е останало, функционира толкова добре. Как се е адаптирал. Да. И именно това е невропластичността. Вероятно е ставало дума за много интелигентен човек, който е успял да направи така мозъка си с толкова много връзки, че да може да функционира даже и при тая смазваща вреда, която се вижда на образното си. Това е изключително, да. Да, че мозъка му се адаптира при много... Наистина, много, много е впечатляващо това нещо. То разбира се си има лимит, но все пак е доста впечатляващо. Кои игри обичаш да играеш? Бях голям квестъджия на времето. Играех point and click квестове. С времето и с прага ми на търпимост падна, особено след като започнах да работя. Почнаха малко повече да ми изнервят, да нямам търпение за тях. И в момента общо взето играя ролеви игри и стандартните Open World Games, които в момента, доколкото разбирам, имат някакъв така спад, просто защото на хората има мръзна да обикалят едни големи празни светове. Но просто аз нямам достатъчно време да играя толкова, колкото бих искал. И сядайки веднъж или два пъти в месеца за 2 часа, не успявам да стигна прага си на скука в такива игри. Да. Тъй, че продължават да ми дават така това удоволствие. Но успяваш да се разтовариш от тях? Ами... За жалост, последните месеци няма много време и това е нещо, което човек не бива да допуска. Когато се замислиш колко време съм дал на себе си последния месец, ако се окаже, че не е имало такова, ето ти един много-много ранен червен флаг преди да се наруши съня и така нататък. Нали, защото това е началото на едно такова разстройство. Човек трябва да си дава времето и удоволствията, които най-много му резонират, за да не се случат тия неща. И колко повече да балансираш и да
да има неща, които ти носят удоволствие. Именно. И да развиват всяка част от теб под една или друга форма. Очудващо е какъв зверски насочен живот живеят някои хора. Дори бих казал някакъв подсъзнателно самобичуващ живот, в който има една цел, която се гони с години и нищо друго няма около нея. Това е много, много тъжно да го видиш отстрани наистина. Ми, това е много отнемащо, може би. То сигурно се много отнемащо и то тъжното е, че тази цел обикновено ти като стигнеш до нея, ти не ти носи нищо. Именно. Не знам дали гледа Soul, филма на Pixar. Един от последните. Не съм го гледал. Аз бях изумен как един анимационен филм, след това е ясно, че анимационните филми на Pixar отдаване са за деца. И те са и за деца, разбира се. Предполагам, ако бях дете, бих се забавлявал. Но точно това го имаше в Soul. И аз бях изумен, че... Защото това е точно то... Това е непопулярната идея. Тоест... нали, всички филмчета до сега говореха как трябва да си следваш мечтите. Нали, класическите филмчета на Дисни. Докато Сол показа един човек, който имаше мечта и който беше отрязал всичко останало, той успя да изпълни и наистина моменти след изпълняването и се каза е хубаво и всякво. Нали, аз съм на 50 години, изпълних мечтата си, тя не ми даде нищо и всичко останало е било захвърлено. Тъй, че живота е пъстър и трябва да се изживява във всякаква, всички аспекти, всички негови аспекти. Да, и да си откриеш нови неща за себе си, да си ги адаптираш, да правиш нови работи, най-общо казано. И пак казвам, хубаво е, че това се е случило на тази възраст. Аз не знаех, че си на 24. 24 съм, да. Супер. На мен ми отне доста повече време. Тъй, че е хубаво да е така. Колело карам, плувам и играя тенис основно. Тенис на корт? Да. Фен ли си по принципи на играта или по-скоро си... Не. Даже не се интересувам общо взето от тенис. Просто е някакъв спорт, който ми допадна. Тенис е много интересен спорт. Има и много ментална работа, много... Той всеки спорт иска да някаква ментална работа, но да, някой повече. Общо взето е много добра алтернатива на спортовете, в които има едно трамбоване, един грайндинг скучен. Защото нали, винаги трябва да си нащек и да отговаряш на това, което е пред теб. На съперника, да. Да, за разлика от примерно фитнеса и плуването и бягането също, в което в един момент просто нали, става отречително, както и да го гледаме. Еми, то... Там си сам общо взето и ти се състезаваш със себе си. Да, затваряш се в главата си и следиш резултати. Докато там наистина при тениса е много по-динамично и трябва постоянно да отговаряш на нови стимули. В тази връзка, вероятно, тенис е доста по-невропластичен спорт от тичането. За всеки спорт, разбира се, е невропластичен, защото мозъка си отговаря на всички здравословни неща, които вършим, те помагат и на мозъка. Но да, такива неща, които изискват от нас бързи реакции, които са различни спрямо съответния стимул, са доста по-невропластични. А книги, ти каза Soul, книги, филми, които са ти повлияли, имаш ли нещо, което... Ами, имам, разбира се. Аз споменах и в миналия подкаст за една книга, която страшно голямо впечатление ми направи. Как успях да забравя името? С какво е свързано или не се сещаш? Тя е историята на Буда. Само че е. Добре, ще се сетя след малко и ще ти кажа. Да. Общо взето става дума за един човек, който е тръгнал по този път на себепознанието. Mm-hmm. По пътя към него преминава към всеки, как да кажа, аспект от живота, вижда какво той му дава и какво той не му дава и какво му отнема. И в един момент от книгата той стигна до стандартните неща, които повечето хора гонят, нали? Да имаш успех, да си известен сред хората, да си богат. И разбира, че той просто по този начин трупа леност. И това го убива бавно, изоставя всичко и тръгва на път.
И беше нещо, което наистина така отваря доста хоризонтите пред, пред един ум, който не е мислил за тия неща преди това. А ти си преминал и за себе си през някакъв такъв етап, който си имал бърнаут и такива неща? Да, бърнаута го преживявам в момента според мен, чисто професионално. В личен план мисля, че минах през такова нещо преди около 2 години. Нали, хората са казали правилно, че 30-те години водят до някаква ранна младост. Аз тогава го изживях и в тази връзка се радвам, че това може да стане на много по-ранна възраст, както може би при тебе се е случило. Защото, както говорихме, съм го виждал, виждал съм много хора, които наистина не минават през това нещо изобщо. И си преминават живота така малко по... Тебе какви осъзнавания ти донесе това нещо? Ами точно това, че до някъде живееш чуж живот, живееш по... Шаблон, може би. Да, по шаблон, точно така. По това, което социума ти е дал като идеали. Осъзнах, че съм дал твърде много на професионалния си път, което, нали, разбира се, ти дава някакви привилегии, но отрязал много други неща. Осъзнах, че малко тесногърдо съм гледал на много неща. Това нещо, като го осъзнаеш, почваш да изпробваш нови пътища, нови начини на забавление, нови... И отварят се нови хоризонти, които имаш интерес към тях и които, гледайки назад, разбираш, че си рязал активно преди това, даже да се е появявал момента, в който имаш шанса да го изживееш, си казал, не, в този момент това не мога да го направя, трябва да си вървя по моята си пътека. Но човек трябва да е отворен към тия неща и да усеща винаги това нещо се отваря, да усещаш кога лампичката ти казва, тук има нещо интересно, нали, и не трябва да се пренебегва. Да усетиш кога има възможност за нещо ново. А имаш ли някакъв телесен момент, който тялото ти показва, че по този начин не мога да продължиш? Защото при мен ти, нали, каза, че и при мен се случи това по-скоро беше, че в един момент тялото ми каза, че по такъв начин няма и точно се появих тия стомашни и всичко това. Ами, както говорихме, това е нещо индивидуално. Аз не съм имал такъв момент, но по-скоро съм осъзнал, че съм бил хронично тревожен твърде дълго, може би 4 или 5 години. И това е пречело на живота ми адски много и все повече. И се е стигнал до момент, в който съм осъзнал това нещо, защото една тревожност, ако бъде оставена твърде дълго време, както говорихме, може да избие в паника така или в телесни симптоми. Но другия също не е рядко следствие от това нещо. Просто когато тревожността е твърде много дълго време, да се превърне в депресия, т.е. така нарича тревожно депресивно разстройство. И може би аз минах през това нещо преди 2 години, макар и слава Богу лек вариант. Но пак казвам, тия състояния са нужния трамплин да прескочиш. Едно базово ниво и да се разшириш кръгозор. Да, да разбереш, че има и други сфери на развитие на живот. Да. И много разнообразно може да е всичко. Именно. А филми някои, които са ти повлияли? Много са, наистина. Не мога да кажа, че... Обичаш да гледаш кино или... Да, интересувам се активно. Общо взето не мога да кажа, че мнението ми за най-добрите филми се различава от това, което човек би видял в топ 100 или топ 250 на IMDb, да. Защото едни от най-любимите ми филми наистина са там, така и така. Добри, лоши и зли е едно нещо, което... А харесваш уестърни? Да. Не, гледал съм доста, но специално този ми е направил много голямо впечатление. Обичам едни от най-добре оценяваните без това в IMDb филми, като Зеления път, примерно, един от любимите ми филми. Трилогията Властелина на пръстените, разбира се. Миналата седмица бях в Пловдив на концерта, да. Той отдавна трябваше да бъде там. Първите два филма дойде концерта, който изпълнява, в смисъл оркестър, който изпълнява музиката. След това дойде пандемията и 2 години се бавеше третия филм, който се случи.
преди една-две седмици. Беше много приятно преживяване. Но да, общо взето опитвам се да бъда така запознат с най-доброто в киното през последните 50-60 години. Ти и да съм гледал да. По-добрите филми. Да, да, като цяло IMDb 250 си е да, някакво отправна точка. Да, то си е нещо като задължителен лист, който трябва да се гледа. Боен Клуб е един от така, по-любимите ми филми. О, аз много го харесвам. Просто да. аз съм много голям фен на Едуард Нортън като цяло и да. Прави страшно добри филми. Не знам, но и си гледал Primal Fear, не знам как се превежда на български, където играе реално убиец и го съдат, но играе умствено изостанал и все едно, че не може да не помни какво е извършил и се опитва да залъже. Не, даже не съм чувал за него, за този филм. Той тогава още, може би е малко преди да снима Fight Club, много е млад тогава и е много... Да, това е значи в края на 90-те предполагам. Да, 96-те, да. Нещо такова е. Да. Имам да попълвам неща от топ 250. Има. Ма те са много и честно казано. То в един момент зависи какво да се гледаш, защото аз сега искам, понякога искам да гледаш някакви по-различни филми, нещо по-разчупа. Не човек, така е. Но има една така притеснителна за мен линия на, как да кажа, на цензура в киното, която няма да доведе до кой знае колко креативни неща, според мен. Това, което се случва в момента като изисквания за инклюзивност на определени персонажи и представителства на определени раси, да, и... Да, и групи, ще убие много от креативното в киното, за жалост. Ти какво мислиш като цяло за това, нали, това либерално движение? Еми, не съм голям фен. Да. И аз честно казвам. И тук ще сме непопулярни, вероятно, но просто е някакъв вид цензура. Нали, цялата идея за това, че ние сме едно демократично общество, и се надявам да е така. Това се променя в момента, като се налага се цензура реално, която е идеята да бъде демократична, но е точно обратното, защото не ти позволява да кажеш някакви неща, които би трябвало да имаш в рамките на свободата на слово. Превръща се в една диктатура. Да, както виждаш в момента, просто ако искаш да направиш гадно на някого, просто трябва да влезеш в всичките му социални мрежи и да ловиш с години назад, за да намериш някаква непопулярна реплика, която да качиш някъде и този човек да бъде унищожен от групи, които ще го изкарат расист, сексист и какво ли не, само защото е казал нещо изключително невинно. Това не е нормално за мен. Да. По никакъв начин. Аз много се радвам, че ние в България пори сме малко назад с да, това. Да, но истината е, че мисля, че това идва и при нас малко по-малко. И почва да се усеща и да. Това е някаква много за мен е криво разбрана толерантност, която е... Да, е обратното. Обратното е, доста е негативно и наистина според мен и в киното ще има своите доста негативни последствия. Почва да се появява много в киното, да. Тия примери деца... Или поне в холивудското кино, разбира се. Не знам, аз имам чувство, че ще има някакъв преход към други сили в тия изкуства. Като например в момента и във форуми съм чел, че повечето хора започват да се интересуват все повече от аниме, защото там ги няма тия неща и гледаш кино по начина, по който самия създател иска да бъде представен. И ако това продължава по този начин, вероятно ще има шифт на интереса на публиката като цяло към други неща. Да, и по принцип и вече почват да излизат и доста, нали, анимации, например в Netflix Love, Sex and Robots, пак да, нещо, да, нещо подобно. Нещо малко по-разчупено и с по-отворени теми като цяло, да. Да. Също да. Така и корейското кино почва да става все по... Именно. Но аз мисля, че изтока като цяло ще наложи някакви, нали, не само по политическата програма, която се цели, нали, да се популяризира някакви източни теми, а това ще стане и по естествен начин, не само в киното, както го казахме, а и като начин на живот, нали, когато той е западен модел на
на мислене и на живот, хората им писна от него, ще има търсене, което в момента така и така се случва, нали, с йогата и с всички останали. Медитация, да. Всичко лека по лека идва насам. Mm. Всички тия запад, а то е с източни. Да, това е естествен процес и предполагам, че ще бъде все по-застъпен за мен. Абсолютно, да. Едно последните въпроси, които няма да си имаме 4 часа, отказвам се от това състезание. Ако имаш възможност да се срещнеш с 5 личности, дали ще са сега или исторически, кои биха били те и за какво ще си говориш с тях? Това е интересно. Ами, трябва да помисля, това не е чак толкова лесно. С кой бих се срещнал? Честно казано, на първо място се сещам за нещо, което е доста изненадващо и не е изключително историческо. Бих се срещнал с Роро, Радослав Каралджиев Роро. Това е водещия на... ММ ли? В ММ, да. Аз бях негов изключителен фен. Всичко, което правеше от към МИСТ, това геймърско предаване, което правеше, което се играеше по телефона, квестове на живо. Бях наистина безумен фен и съм ходил на негови предавания, гледал съм ги на живо, участвал съм в тяхни, но някакси така не можах да му кажа, че съм изключителен фен и че това, което прави е супер... Ти е повлиял. Да, супер много ми е повлияло. Той почина, както знаеш, преди няколко години и това беше така точно... Нали, всеки път си мислех да отида да му го кажа това нещо, но така и не го направих. Това е така съвсем и дойде на първо ниво. Иначе от към исторически личности, може би бих се срещнал с нея с древногръцки философи, защото те са имали тая дълбочина на мисленето, която не е била присъща изобщо по това време. Би ми било интересно как са достигнали до това ниво на мислене в цивилизация, която не го е предполагала. Mm-hmm. Защото, примерно, в момента е много по-лесно да стигнеш до такава дълбочина на мислене и на пътища на мисълта. А те са го постигнали в място, където няма информация. Където няма информация. Т.е. Сократ, може би, Платон, с удоволствие бих се разменил няколко думи с него. В тази връзка, може би, някои от ренесансовите будители са хора, с които бих се видял. Леонардо да Винчи, примерно. Леонардо е изключителен, да. Да. С някой от съвременните, ако трябва да кажа с кого бих си видял. Не мога да кажа, че имам някакво лудо желание да се видя с някой от тях, честно казано. Но... може би с Кристиан Бейл бих се видял. Защото той е човек, който показва някаква безкрайна, как да кажа, упоритост и отдаденост на това, което прави. В някакви крайности, които са ненормални. И би ми било интересно откъде черпи мотивацията за това нещо. Тоест, какво го подбужда да го прави. Той не помня, между кои два филма беше точно, отславаше супер много и те, да, популярната... За машиниста. Да. Но просто ми е интересна тая отдаденост откъде идва. Тоест някой, който се е отдал безкрайно много на нещо. Mm-hmm. Какво го мотивира по-скоро? Той е ясно как е станал. Нали? Ти ако искаш, може да се разведеш, но как се е стигнал до там той да има това желание? Кой го е карал да действа по този начин? Именно. Много, много интересно. Кристиан Бейл и мен ми е личност, която много ме вдъхновява и и в толкова страхотни филми участва, че направо... Така е. Това са хора, които могат едно цяло поколение актьори така да бъдат представители на... Да, абсолютно. Добре, мерси. Благодаря за разговора. Благодаря и аз, беше... Час и 40 направихме. Безкрайно удоволствие. Това е от твоите кратки участия. Да, ако е под 3 часа... Не, така е нормално. Да.
Славия е екстремист. Всичко останало е така, как да кажа. Не знам, малко. Малко флексване е това. Не се очаква да се слуша. Да, абсолютно. Добре, благодаря ви, че сте изслушали и благодаря, че проведохме този разговор. Беше ми супер приятно. На мен също, наистина. И поздравя.